нашата църква. Те пак ще го сложат. Разбирате ли? Няма, взимане го с нас. Ефектът ще е нула. И може да се предаде тук на топ. Взимане го с нас. Така, вземи столбата. Аз столбата ще прибера. Дръсни ме. Дай. Намираме се в България. Това е българска църква. Българско знаме. Не знам какво е имало. Не, чакайте, ще свалим. Чакайте. Чакайте малко, дръжта. Ще свалим знамето и ще им оставим пръта, защото пръта е техен. Няма да крадем църква. Не, той е забит с такова. Не, той па ще го сложи. Няма да им го оставям, защото той ще го качат отново. Пак ще го закачи. И направено е с такова, с тел ботен. Така фаща и дърпай. Ей така, фащаш, дърпаш. Дърпай то край. Дърпай. А, така. Айде, остави си му го и тук. Толкова пъти сложат украинско знаме, толкова пъти ще го махнем. Точно така. Айде, стига с тия политизирани. Ние сме в България, да държи в България. Добре дошли в България, добро пожаловат. Така, да обясня какво се случва. Намираме се в стария град на Несебър. Няма да ми обясня. Това е една от най-емблематичните църкви в Несебър, една от малкото действащи. Преди десетина дни, около две седмици, попа на църквата, поп Петър, си е позволил да закачи украинското знаме. Съответно, граждани са дошли и са помолили знамето да бъде свалено, но попа е отказал. Извикана е полиция, констатирано е, че по закон на църква няма право да стои, на българска църква, няма право да стои знаме различно от българското. Напусната е жалба до полицията, написан е и протокол, но оттам нататък не се е случило нищо. Разговаряно е по телефона с поп Петър, който е заявил, че това е негово лично решение да постави знамето. Междувременно в двора на църквата са настанени украински бежанци. Ние, разбира се, нямаме нищо против това, нека да настанят хората. Щом са нуждаещи се, хората помагат в двора на църквата, в това няма абсолютно нищо лошо. Междувременно бе направен опит през изминалите 10 дни многократно да бъде разговаряно и с Светия Синод, и с Сливенска митрополия, обаче с тях не може да се осъществи абсолютно никаква връзка. Поради тази причина, наша гражданска позиция и наше гражданско право е да защитаваме България. Църквата няма право да се политизира. Всяко духовно лице е длъжно да се моли за душите и от едната страна, и от другата страна. През изминалите няколко десетки години по света са започвани и осъществявани десетки войни, но при нито една от тези войни на българска църква не се е веяло знаме различно от българското. Това е положението накратко. Много е вероятно отново да опитат да издигнат чуждо знаме. За нас няма значение дали това знаме ще е украинско или ще е руско, азербайджанско, турско или което и да било друго. На българска църква се вее само българско знаме. Ако отново си позволят да издигнат различно знаме от българския трибагреник, ще дойдем и ще го свалим отново.